Предсезонните тестове приключиха. Готвачи могат да карат болидите от Формула 1. Правилата са експлоатирани. Предимство за едни, огромни щети за други. Пак безкрайно много алармистки заглавия и мнения циркулират около началото на новия сезон в Формула 1. Както винаги обаче правим в нашия канал, нека анализираме данните и погледнем хладнокръвно на това, което имаме като положение в спорта в момента, непосредствено преди началото на сезона в Австралия. Какъв е балансът на силите? Още в началото правим уговорката, че с новата генерация на задвижващи системи, разликата в скоростта може чувствително да варира. Всичко това според конфигурацията на различните трасета. Още сме в ранните дни на разбиране на силовите агрегати. Предимството на Мерцедес обаче е повече от очевидно. Всичко това на база на загрявката в Барселона и последвалите тестове. Ферари са по петите им, а Макларен и Ред Бул не са много зад тях, но определено са зад тях. След това има голяма разлика. Може би около 1 секунда на обиколка. До средата на колоната, където може да се очакват пилотите на Хаас, Алпин, Уилямс и Рейсинг Булс. Ауди, Кадилак и Астън Мартин допълват реда до края. По-категорична информация има за някои различни технически решения, които отборите измислиха и които може съвсем логично да се окажат в основата на това разпределение на силите. Точно за това ще си говорим в предстоящото видео. И така, да започнем с междуосието. То бе намалено по регламент до 3400 мм тази година в сравнение с 3600 мм през миналата. Какво е основното предизвикателство при подобна промяна? Как да вместиш по-тежкия и малко по-обемист двигател? На теория, нека първо да разгледаме нея. Теорията казва, още първоначално може да се очаква, че почти всички отбори ще използват максимума от позволената база. На практика обаче това не се оказа така и беше много лесно уловимо от всички кадри, от всички снимки, от всички видеа от тестовете. И точно ако внимателно ги подложим на анализ и най-вече ако се вслушаме в различните послания от екипа, то откриваме, че Макларен е с около 10 см по-къс от автомобилите с пълно използване на междуосието. Такъв е случай, например, при Мерцедес, Ферари, Ред Бул и Астън Мартин. Какви са ефектите от това? Улеснява се достигането до намаленото минимално ограничение на теглото. Тази мярка бе въведена, тъй като самите болиди през тази година са по-малки. Също така обаче означава, че има по-малка площ на пода, генерираща притискаща сила, а от гледна точка на сглобяването на различните компоненти, това почти сигурно означава по-високо изнесен център на тежестта. И точно тук става много интересно. Затова след малко обаче, тъй като сега нека ви напомня, че ако ви харесва видеото, можете да ни помогнете скоропостижно, като го харесате и натиснете лайк бутона. Благодарим ви. Можете да ни подкрепите еднократно и с бутона Super Thanks. Продължаваме с дистанцията между предната ос и кокпита. Това е друга ключова част от регламента, където са възможни и известни разминавания. Дори в рамките на едно и също междуосие е възможна разлика от 250 мм. Приближаването им възможно най-близо едно до друго позволява по-висок нос и съответно по-голям обем въздух към областта на пода. Това обаче потенциално затруднява управлението на въздушния поток около предните гуми. По всичко изглежда, че Red Bull са избрали да приближат кокпита и линията на предната ос по-близо една до друга, отколкото, например, това наблюдаваме като решение при Мерцедес, Ферари или Астън Мартин. Макларен, които са с по-късото междуосие, разполага кокпита на приблизително същото разстояние от предницата, както Red Bull. Друг аспект – въздушните струи към пода. Мерцедес са увеличили обема на въздушния поток, подаван към пода на автомобила. И тук естествено съвсем логично може да се зададе въпроса как се стига до това. Наистина е забележително като решение и точно тези дребни детайли правят Формула 1 наистина велика.
Затова ползвайте една от снимките, не може да ги показваме поради липса на авторски права, но вгледайте се внимателно в предното крило на новия Мерцедес. Ще забележите, че предното крило е закрепено за носа на втория елемент, докато при всички останали монтирането идва в най-долния компонент или най-предно разположения. Специално говорихме за това при анализа на Астън Мартин малко по-рано през годината с членовете на нашия канал. По-ниския нос на Ферари пък намалява пространството на този процеп за въздушния поток към пода, но ако се преместим в другия край на SF26, виждаме един по-различен, по-новаторски подход при Ферари, за който отдавна говорим, че беше крайно необходим, за да можете да се придвижат до върха. Инженерите са се стремили да ускорят въздушния поток под пода, чрез ефективно удължаване на дифузьора по начин, който просто не е осъществим за автомобилите, които не са с задвижващи системи на Ферари. Вие пък от своя страна бихте могли да задвижите канала ни, ако все още не сте абонат и се абонирате. Да поговорим сега и за дифузиорите, тъй като отново разглеждаме болидите от предната към задната част и дифузиора е ключов точно в задниците. Въпреки че разположението на крайната част на дифузиора е определено от регламента, Ферари са открили начин, по който да разположат краш структурата и да я оформят по начин, който представлява разширяване на дифузиора. Това е голямата структура, която е централно точно под задното крило. Дори технически дифузиора да завършва там, където е посочено в регламента, а крайният елемент е след това, което е много явно видимо от снимките, в аеродинамично отношение това е просто един по-голям дифузиор. Правилата определят къде може да бъде тази крайна точка. И точно тук Ферари са забелязали вратичка и са се опитали да експлоатират тази част от правилата. Диференциалът трябва да бъде разположен на плюс-минус 60 мм от линията на задната ос. Ферари са избрали да го монтират на цели 60 мм по-назад. Полуоските, свързващите елементи между диференциала и колелата, са с по-голям наклон в сравнение с останалите. Крайният елемент може да се простира на 60 мм зад вътрешния край на полуоската, т.е. там, където той се свързва с диференциала. При болидите с конвенционално решение в тази зона, с конвенционално разположен диференциал, с по-малко наклонени полуоски, 60 мм зад диференциала все още е в зоната на дифузиора. Но при Ферари това отваря известен обем след края му. И точно тук те се възползват от това, в кавички да го кажем, но удължаване на дифузиора. В сряда миналата седмица Ферари добави към този компонент така нареченото устройство за завъртане на потока. Със сигурност, аз съм убеден, че сте го видяли, но това е този аерокомпонент с приблизително квадратна форма. Те го разположиха зад двата носача на задното крило и той е особено видим, когато се погледне автомобила отзад. Разположено е зад ауспуха и е насочен самият елемент към задното крило. Това на теория следва да спомогне за допълнително ускоряване на въздушния поток, излизащ от дифузиора. Тук е много любопитно, но какъв е принципът? Той е следният. Колкото по-бърз е потокът, толкова по-голяма е притискащата сила. И евентуално би помогнало на част от въздушния поток, излизащ от ауспуха, да захранва долната страна на задното крило. И в цялата тази асамблея по този начин да увеличи и притискащата сила на крилото. Изключително, чисто новаторско решение. Идеята на база видяното действително е гениална, но иновациите не свършват с това. А ако искате да научите още по темата и има ли предимство за Ферари, станете член на ниво Race Control в нашия канал и ще разберете. Както между другото и ще получите достъп до
всички допълнителни анализи за любимия спорт. Сезона започва следващата седмица и нашите членове имат предимство в узнаването на предварителния анализ за уикенда, още в дните преди тренировките, а пък рейс контрола с живи включвания в хода на самия състезателен уикенд. Да поговорим сега, разбира се, и за следващата иновация при скудерията. Това е прословутото обръщащо се задно крило. Те изпробваха тази версия, която в режим на движение направо се завърташе наобратно, а не се свличаше или отваряше надолу, както е при останалите. Alpine също имат едно много любопитно решение, но при Ferrari е най-явното такова. Особено когато и нашата рейс инженерка има мнение по всичките тези въпроси. Но ключовото в тази ситуация при това крило е, че отново като че ли в Ferrari се връщат едни времена, в които се дава много повече свобода на инженерите за това да рискуват и съответно да не се налага след това да понасят целият негативизъм, ако случайно техните решения не се окажат правилни. А това е една цялостна нова философия, която може да даде добри резултати, но да видим. Та връщайки се на самия елемент, по-голямото пространство, създадено между двата елемента, на теория би намалило допълнително челното съпротивление. Но задвижващите механизми на крайния елемент, очевидно, съвсем логично, но носят по-голямо тегло в сравнение с конвенционалния централен задвижващ механизъм. Кое решение ще се окаже правилно, предстои да разберем. Отново, изключително е важно да кажем, правим оговорката, анализираме детайлите такива каквито са и разглеждаме какво казва теорията. Какво ще покаже практиката, ще гледаме в Австралия и ще разберем. Плюс това, още нещо, което винаги сме си говорили в нашите видеа и то е фундаментално, не само за Ferrari, за който и да е било отбор. Никога един елемент и едно хрумване не са решението или съответно причината за провал. Всичко следва да се разглежда в единство и в унисон. Продължаваме нататък с представянето на задвижващите системи. Все пак голямата тема на тази нова ера на правилата във Формула 1. Какви са разликите между пете производители? На първо място, много по-големи са от преди. И това не е само заради преминаването от установена формула на двигателите към нова, защото такива промени са се случвали и преди, чисто исторически поглеждайки върху събитията. Активната аеродинамика спомага за тази диференциация между различните двигатели по един много особен начин. Преди челното съпротивление изравняваше баланса на силите, докато сега тази част от уравнението не е с същата тежест. От видяното в Бахрейн можеше да се установи, че Мерцедес имаха страхотно ускорение на излизане от завоите. Видя се много ярко, както при Джордж Ръсъл, така и при Кими Антонели. Те обикновено спираха много по-рано от пилотите на Red Bull и особено от тези на Ферари. По този начин успяваха да събират повече електрическа енергия, която след това използваха буквално с опустошителен ефект за конкурентите им на излизане от завоите. И това може да се окаже един от ключовете към успешно представяне през тази година. Предимството на Red Bull при използването на двигателите имаше и такава теория и тя беше споделена от Тото Волф. Той спомена за нея в теста от предходната седмица. Но това предимство вече не беше очевидно накрая, тъй като останалите просто караха своите задвижващи системи в по-агресивен режим. Към края на тестовете вече се достигна до това използване и телеметрията го доказа. Изводът е от цялото нещо е, че Мерцедес използваха двигателя си с вътрешно горене далеч по-консервативно предходната седмица и следователно не събираха електрическа енергия толкова ефективно. Почти през цялото време, често казано, точно това си мислехме, докато гледахме първата серия от тестове и особено и най-вече, когато започнаха да излизат хвалебствията от Волф и от Ръсъл за представянето на Red Bull. С нашите членове си говорихме в специално видео. Те си спомнят
специалното видео след загрявката в Барселона, че когато даден отбор се хвърли в хвалебствия за друг, много често може да е признак на високи нива на увереност. А иначе, що се отнася до стила на пилотиране, още една много дискутирана тема, ето точно тази специфика на по-ранно спиране е нещото, за което специално Естебан Окон много точно каза, че е противно на всичко, което пилотите са учили от картинга. Новите коли със себе си изискват нов подход и ново управление. Нещо с което Макс Верстапен, поне на думи, е категорично несъгласен, защото нямаш възможността по един суров начин да извлечеш максимума от болида. Кой ще се адаптира най-бързо и най-ефективно към този нов стил ще е ключово за това кой ще си тръгне като победител. А кой е вашият, задължително ни споделете в коментарите под видеото. Къде са Ферари с задвижването? Сериозни са слуховете, че скудерията са заложили на по-малко турбо от Мерцедес по абсолютно същия начин, по който го направиха и в предишната ера с предишните правила. Това не би било едно изцяло ново решение за скудерията. Това на теория дава много по-голяма гъвкавост при ниски обороти, включвайки в уравнението и премахването на мотор-генераторната група на турбото. Една от големите промени в правилата за този сезон. Ферари се възползват от по-малка турбодупка или турболак и в резултат на това потеглят по-рязко от спряло положение. Тези процеси се наблюдаваха и при Хаас, които, впрочем, също са с задвижване на Ферари. Конкретно на пистата в Бахрейн можеше да се установи, че пилотите, които са с двигатели на Ферари, могат да спират много по-късно от другите. Но дали това е предимство? И дали това е още едно предимство на фона на отличните стартове? Както си говорихме преди малко, в предишна ера на спорта, това спиране по-късно щеше да е голям плюс. Докато сега, предвид нуждата от генериране на енергия, това остава отворена тема. Но безкрайно любопитна за това как ще рефлектира на резултатите още в Австралия. Могат ли готвачите да карат Формула 1? Страхотен цитат от Фернандо Алонсо, който беше широко дискутиран. Какъв е техническият бекграунд? В началото на тестовете пилотите преминаваха твърде консервативно, специално през 12-ти завой. Целта бе да се генерира достатъчно енергия за правите след това. Именно през този завой Фернандо Алонсо, къде случайно, къде не, предложи на своя готвач да кара с скоростите, които всички са задължени да спазват, за да зареждат батериите си достатъчно. С напредването на подготовката обаче, скоростта там, точно в този завой, се вдигна чувствително. И това беше положение при абсолютно всички. Само по себе си това обстоятелство може да бъде проследено в използването на двигателите с много по-агресивен режим на работа. По този начин събирането на енергия става по-ефективно, без да е необходимо да трупаш енергия през така наречения lift and coast процес. Lift and coast движението, в което вдигаш кръка от педала на газта по-рано преди зоната за спиране. За разлика от предишните години, през тази ще има много по-голяма разлика в управлението и скоростта на болидите, когато двигателите не са натоварени на състезателен режим. И това със сигурност ще има своето отражение върху тренировките и начина, по който те преминават. Предвид противоречията около степента на компресия, има едно доста забавно, очевидно решение на проблема с Lift and Coast. По-висока степен на компресия. Ако всеки можеше да работи с над 16 към 1, двигателят щеше да бъде много по-ефективен при генериране на енергия от батерията. Това е страхотна ирония, обаче е част от Формула 1. Времената отново са особени, обаче това прави F1 великолепна. Продължаваме сега с членовете на канала от ниво джентълмени, с идвали краят за Фернандо Алонсо и Луис Хамилтън. Алонсо го споменахме само преди секунди, а на ниво рейс контрол ще си говорим за това имат ли предимство от Ферари. В Австралия ще коментират Жоро и Момчил, Иван ще е на пистата, а с вас започваме срещите си още от началото на уикенда. Така че ще се видим отново съвсем скоро.